Здравейте и добре дошли на нашия канал Споделени стъпки. Включваме се директно от сърцето на Лондон, където се провежда едно от най-значимите събития на годината – празникът на Сент Патрик. Целият площад Трафалгар Скуер е в зелено. Има невероятна енергия, песни, танци и много музика. Свети Патрик е една от най-известните личности в ирландската история и е почитан като покровител на Ирландия. Неговият празник е на 17 март и се е превърнал в глобален символ на ирландската култура и наследство. Въпреки че първоначално празникът е бил религиозен, с времето той се е превърнал в културно събитие, което празнува ирландската идентичност и култура по целия свят. Днес Свети Патрик е национален герой на Ирландия и неговият живот и дело се почитат не само в Ирландия, но и в много други страни, особено там, където има големи ирландски общности. Много градове организират паради за деня на Свети Патрик, като най-големите се провеждат в Дъблин, Ню Йорк и Чикаго, където дори реката се боядисва в зелено. Ирландските танци са много повече от обикновени движения. Те са сърцето на ирландската култура, израз на радост, история и традиция. Едни от най-популярните ирландски танци са степ танците. Характерно за тях е динамичното почукване на краката и бързото движение на стъпалата, докато горната част на тялото остава неподвижна. Тази контрастност създава невероятен ефект и усещане за магия на сцената. Нека им се насладим и днес, на деня на Свети Патрик, на сцената в центъра на Лондон. Не забравяйте да натиснете камбанката под видеото, за да продължавате да се наслаждавате на нашите много интересни истории.